Преди ела тук. Преди ела тук веднага. Урс. Лежи. Вот. Лежи. Лежи. Послушен обаче. Браво. Примиме се, защото той голям е. Ей, да. Моите хиляда пъти по-капризна. Топа че го хваме. Изяш го. Абих. Фреди лош? Браво с Фреди, но чак. Айде, чао. Ей, това път са. Обаче интересно е към нея нехта мощност, обаче усети леко такова... Разликата ли? Да, такова леко.